life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as we walked on by. She could see from my face that I was flying high, and I don't think that I'll see her again, but we shared a moment that will last till the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. La la la, la la la, la la la. Кондензаторчето. След това минава през единия край на бобината, втория край на бобината, съпротивлението. И от съпротивлението се затваря веригите през генератора с остеоскопа. Канал 1. Хванали сме изхода от генератора и от масата. Ето канал 1 е от генератора. Той трябва да стои постоянно. Значи от тук казахме, можем да му увеличаваме амплитудата на него. Канал 2 измерваме падане на напрежението върху активното съпротивление, което е пропорционално на тока в кръга. Това е канал 2. Ето. Когато си казахме, ако тръгнем да търсим резонанс, резонанс е тогава, когато падна връх на двете синусоиди и когато тая синусоида става максимална. Значи тогава имаме най-голям ток. Почнем да увеличаваме честотата. Ето. Значи тук за разлика от компютъра има възможност съвсем плавно да се увеличава. В момента стана 110 кГц. Ето виждате как амплитудата на сигнала, който е пропорционален, който измерва тока, нараства, не е така? Нараства, нараства, нараства. Сега малко трябва да връхчета, за да видим, значи нараства. И ето момента, в който почва да намаля, не е така? Ето тук седете връхчетата. Вижте как почват да падат. И в момента, в който е най-голяма, тя съвпада по амплитуда с сигнал от генератора. Значи ето това е честотата, при която имаме резонанс. 180 кГц.
180 кГц. Сега забележете какво става. Ако продължим преди резонансната честота, връхчето на сигнала беше връхчето на амплитудата на тока, беше преди връхчето на генератора. Значи тогава товара във веригата казваме, че има като по-ниска честота, кондензатора има по-голямо съпротивление. Сега резонансната, те пак ще започне да намалят. Но тогава връхчето на тока, амплитудата на тока изостава, отива зад сигнала на генератора. Защо? Защото вече там, където се пресичаха тия криви, кондензатора беше слязал под капацитетното съпротивление, слизаше надолу, товара придобива негативен чест. Тая разлика, която е между омега синица върху омега С, предизвиква това дифазиране. Ето, сигнала не само, че намалява, но и по фаза изостава от този сигнал, от захранващо напрежение. Върху омега С предизвиква това дифазиране. Ето, сигнала не само, че намалява, но и по фаза изостава от този сигнал, от захранващо напрежение. Ето резонанс. Много добре подчертам. Ето. При тази честота индуктивното и капацитивното съпротивление са се изравнили. И това придобива максимална стойност. Сега можете да седнете, да поразгледате